Така, хайде сега да ми разкажеш какво е всичко това, което виждаме тук от колко време вече? Седмица? Няма седмица, 4 дена, четвърти ден ни е. Четвърти ден ни е. Еми, всека сутрин ставаме рано в 5, в 6 часа оправяме багажите и общо взето караме колата тук към 6, 6 и 10. Поставяме масичките, оправяме кафе машините, загряваме, всичко трябва да е приготвено на место, до 7-7 и половина отваряме за клиенти. И сервираме кафе и домашни сладки, домашни лимонади. Кафето е от Еквадор Био, от една ферма, в която сме били по време на пътуването ни в Южна Америка. Ти ми каза много отдавна. Да, то от една година и половина. Колко време готвихте тези? Година, година и половина вече, да, да. Еми от самото начало, докато първо попитаме в общината, нали, дали такъв тип проект ще се хареса, преди да купиме колата, преди да я обзаведеме, да се направи ремонт, да се купат машини, да се реставрират, защото общо взето всичко тук по нея ние сме си го правили. Да, помня, ти ми пращаше снимки на... Да, още докато беше в етап конструиране. Да. Да, единствено я бойдисаха отвънка, смисъл това си дадохме, нали, на майстори да си направят, да си... тунингова, така да кажем, но вътре всичко е нашо. Шперплати, тук стени, специални бои, тия мебели, които са от дъп отзад, на които той работи, той ги Фелис ги направи от едни стари бъчви, които ни подариха от Винпром Дамяница. Такива, говорим за 3 тонни бъчви, взехме им капаците и всяка дъска беше направена... Виждал съм ги тези бъчви. Да. А освен това и игри за децата. Да, игри за децата. Имаме 2-3, които ние сме направили. Нали, той Фелис и ги рисуваме ръчно отгоре на номерцата. А има и някои, които сме ги купили. Взели сме хамаци, който искат, когато децата седат, рисуват си, играят си. Абе, общо взето е такъв малко кът май за майки с деца идва, защото децата се занимават и майките могат да ги държат на... Нали, така по токоло. А за теб и за Фелис една сбъдната мечта. Еми, може да се каже. Доста време, доста усилия. Ще видим сега колко време ще успеем да устоим на някои неща. Ама... Да. Как е първите ви клиенти, как се отнасят? Ами, супер добре, много са щастливи. Кафето много им харесва. Каза, че е много-много вкусно кафе. Десертите също. Идват всеки ден. Значи имаме поне 5-6 такива различни масички, които идват абсолютно всеки ден от как сме отворили. Имаме... Да, трябва да купим повече маси, защото не ни стигат и ни се сърдат, защото нямаме место, викаме и нямаме. Друго, което трябва да знаеш е, че ние сме с Zero Waste концепция. Тоест, стремиме се нулеви отпадъци да имаме след всеки сервиз. Затова имаме и 4 различни вида сламки, които всичките са... значи имаме от паста, имаме от сламка, нали, от слама, което си е, имаме метални, имаме стъклени. Примерно за някой, ако иска да си вземе take-away, нали, за изпът, им даваме в едни ядливи чашки, казват се къпви, които се правят в Пловдив. Или бурканчета, които дават нещо като... както е за бирените шета. Примерно даваш 30 стотинки, аз ти давам бурканче с капачка и после ми го връщаш и аз ти връщам паричките. Да. Просто за да не изчезнат, защото... Всичко е nature friendly, нали? Да, опитваме се на максимално. Сега има някои точки. Да, имаме някои точки, по които трябва да поработим, но си имаме компост, примерно, за нещата, които се компостират, което остава. Имаме така едно много малко кошче, което ако някой иска да си хвърли от масите нещо, което не може да компостираме, нали си го прибираме. И така стараеме се. На някои хора така трудно. Не, че е трудно да питат, защо няма пластмасови чашки, за да си вземеме. И трябва да обяснявам, трябва да направя един пост във Фейсбук общо взето за... Пластмасата е враг номер едно. Да, ама някой иска да си го вземе и после да си го хвърли след 2 минути и да му е лесно в живота. Докато ако аз като му кажа, или ще ми дадеш 50 стотинки повече за една вафличка, която ще изядеш, или 30, ама ще трябва да се върнеш, да, ако искаш да си ги върна, и става едно такова, ама ще свикнат. А също така хора, които идват с техни чашки, им правиме намаление 10% от цената на напитката. Ако ти си дойдеш, примерно има една жена, която идва всеки сутрин с едно тескивани стъклени чашки, които се затварят отгоре с капаче и правим капучино и си получава отстъпка всеки ден. Имаме и карта за лоялност, която също всеки път, като пиеш напитка, печелиш точки, накрая има безплатно кафе или сладка, нали, зависимо са... Така, Евгения и Фелис. Да. Евгения. И Фелис. И Фелис. Фамилиите. Евтимова. И той е Делагард. О, това как ще го напиш? Французин, да. Французин, да, да, да. От една година живее тук в България. Дърводелец е по принцип. Правиме детски играчки с него. Казвала си ми. Да, да, да. И дъски за рязане, и мебели. Много бързо е напреднал с френски. С български играчки. Български. Имаш ли малко на испански, имаш ли малко на френски, ако искате. Да. По принцип аз разбирам и говоря малко български. Да. Чудесно говориш. Аз уча отпреди. В метрото в Франция. Сегна книга и аз уча така. Да. И сега аз уча с семейството от жени.
Колко време сте заедно? Еми, 8 години и нещо. Сме заедно. Живяваме в Франция, Южна Америка, Австрия. Да, и сега сме в България. От една година. Благодаря ви, успех. Благодаря.